Обаче е настъпил злощастен период за нашите предци. Появила се чумата, поразила голяма част от населението. Събрали се местните първенци и решили отишли в Сърбия при една паячка гледарица, при една баба. И тя им казала, че оградите с трап, с два бели пивола близнака, ще намерите, ще направите трап, ще го оградите. И от тогава е започнало да носи името Градево. Градево е древно историческо селище. Имало е две исторически селища. Първото е в началото на Градево. Нарича се Драмча, в дясно в началото на Градево. Намирани са много римски монети, керамика, много в дворовете на моите съграждани. Има и в, сега чуват, делови, над 300 литрови, делови, които местното, нашите предци са съхранявали житото си. Другото историческо селище е било тук след предела. Се намира Лаговете местността, на 5 минути е с кола. Казвала се Десподец. Основана е от Деспод Слав. И затова носи името Десподец. Имало е манастир Свети Георги, но е разрушен. Също така в местността Прогош имало една местност Градището. Тя и в момента съществува. Там е имало манастир. Обаче от Гърция влизат разбойници, го опожаряват и голяма част от плячката отмахват те. Но местните миряни, които са останали, съхраняват от доста от съкровището там, което е било, и даряват за направата на Рилския манастир. Градево, затова съм си написал стихотворение за моето село. От предел до Струма, в Рила и Пирин, снага е прострело село Градево. Няма по-голямо село на света, няма по-красиво село на света. Градево е хубаво, Градево е весело. То е песен и любов, то дарява ми живот. Село на юнаци, село на борци, творци, силен дух пирински, дух непобедим. Робство и тиранство, нивга не търпи. И Свети Илия, се над него ти.